Гледаме съдебен спор по Нова телевизия. Действието се развива в село Градинарово, където до този момент всичко беше спокойно. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от 1 година. Кога? От февруари 2012 година, нали така? 12 от февруари, 22 февруари. Тогава, както взяха тук, не ми разрешава да видим детето си. Това отговаря ли ни синът? Ко? Не. Тъста хем не разбра въпроса, хем отговори. Ко? Не. Направо е като машина. Ко? Не. Не е машина, Кръстев, а същински гърга питич от черна котка Белкотарак. Но да оставим тъста, защото се задава един буреносен облак. Тъщата! Кой ден дошъл той тук дете да вземи? Що лъжи? Що докара той този телевизор? Хубава работа. Екипът се превърна в телевизор. Ти със своите лъжи. Закръта ли се занимава с тебе? Пътите никой не се... Вече телевизора ли не къщи, ей? Тъщата е толкова ядосена, че зетя ни телевизор, ни радио може да го спаси. Вече телевизора ли не къщи, ей? Виж какво ще ти кажа. С телевизор не мога да му плашиш. И докато репортерът телевизор се чуди на кой канал да превключи, С телевизор не мога да му плашиш. лютата ромка продължи да ръси бисери. Пишеш разни глупости, жалби. Чакай сега, господин млад меринджер. Ти си млад меринджер. Меринджей, жаби, тук става страшно. О, най-доброто, Кръстев, те първа предстои. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определяхте. Ако ти постигнеш, още ще видиш. Тъщата набра скорост и не знам дали вече някой може да я спре. Не е сигурно. Аз не искам телевизор да ме вижда. Чакай, още по-хубаво да вижда. Аз не искам взе да ме млад меринджер. Добре, менеджер не те интересува. Кръстев, единството добро до тук е, че разбрахме какво означава меринджей. Аз не искам взе да ме млад меринджер. Добре, менеджер не те интересува. Репортерът телевизор се намеси, но това нагнети още повече обстановката. Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Край, заклак. Кога? Не, по-скоро ще го пребия с камъни. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете Кермили. Абе, той не е твоето дете. Не кажи е твоето. Направи дека. Ще чупя този телевизор. Това не мога да го укрутят и в цирка. Ще чупя този телевизор. А кой е баща на детето? Кой е баща на детето? Успяха да натикат тъщата в двора, но не се гаси той, що не гаси. И оградата не е особено стабилна. И след като нито стабилното заграждение, нито мъжа я спряха, ромката започна да си развява коня. Да се отказва чуждо дете. Как се откаже, като той е мой вече? Правда ли? Скок се левата. На това му се казва нагледно доказателство. Как се откаже, като той е мой вече? Правда ли? Скок се левата. Ти докажи. Докажи ти. Аз където няма го оставя. В един момент картинката се влуши и ромката реши да изключи телевизор. Този телевизор сега чупя този телевизор. Всъщност, Малине, яко си телевизора отново да видим най-добрите моменти. Ко? Не. Вече телевизора ли не къщи, ей? Виж какво ще ти кажа. С телевизора не мога да му плашиш. Пишеш разни глупости, жалби. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определяхте. Ако ти постигнеш, още ще видиш. Кога? Този телевизор сега. Чупя този телевизор. Гаси веднага!